Няма там. Откъв, че няма се слезе. Това нали го качваме? Тръгна! Тръгна! Мамо ще изута. Тегли. Така е, да се учи да тегли. Шишко, ако се разкарваш там? Тегло, седмица. Иди го смени за и това самурай. Ого, това самурай струва колкото вилата ти горе на това. А, не е толкова ефтин, бе. Чуй го заради това бял дроб някъде. Пусни се, сами умря от паджирата, видим колко струваш. Айди, ще я се прави. Сега ще видиш паджирка като мини, точно да знае. Иди! Няма да ме слушате никой път! Няма да ме слушате! А ти ли говори, Никола? Кой излага човека, е? Нищо! Я че да го путни, Мари. Аре! Не можем го путни, бе, Мари. Тия колко ми сега ги съм взимая. Няма! Стане го го бъде. Стане той е лек, бе. Няма! Айде, ни пък си много хора, айде, дай се. Махнете тая гума отпреде. Хубаво, дай. А, нещо? Ако бъдете е назад, Голяма! Белата не! Забавна не! Белата джията! Да, е. Ще помни ли някой? Що го прави да го прави? Жури! Живяхме и вижте самурай да дърпи. Викаш, видя са най-после. Да дърпа е него да стане. Ще стане, бе. Стане малко, бе. Не, аз не ли клипо. Дай ми кол, бе. Има ли го? Чакай! Дай го на два плата. Дай само да го прекара за колите. Дай малко. Слушай, дай! Слушай, дай! Дай! Хоп! Ще имаш най-добрия резултат, ако не видиш това накрая. Пали му ключа. Да, прави му трасенка. Върни малко. Върни малко, дай. Чакай. Да напъни и аз ще го напъна. Готово ли? Дай! Стой! Стой! Назад!